Така. И българин ли си? Българин ли? Не си ми, върша така. Шапката ми взе това е. Кой е това? Ма и да шаптрите. Пак влизам. Окей, до вътре ли може? Защото и дивиш, и дивиш ети път вече. Аз погавам. Като български гражданин, дранкоплатец, съм си купил билет на Народния театър, нашия Народен театър. Искам да видя какво се представя в него. Не е ли малко провокативно това? Не знам, идва не е смисъл. А, провокативно е това вътре, не това тук. А ще бъдете ли възпитан? Провокативно е. Вътре, да, винаги съм възпитан. Аз съм млад, възпитан човек, който винаги поздравява. Да, това е. Нали знаете, добрите момчета винаги поздравяват. Няма да има някакви ексцесии, може да гарантирате? Нищо не мога да гарантирам. Не. А че вие няма да създадете такива? Зависи, ако някой ми каже, че съм не къпан, не се къпя, че не четем, такива неща, може би може да се възмутя, може да се почувствам обиден. Какво може да се случи с вашето възмущение? Какво може да извършите всичко в състояние на възмущение? В състояние на ефект не знае. Не знае. Не знае. Провокация малко към властите? Към кои власти е провокация? Не сме в Народния театър. Това е българския народен театър, в който някой поставя пиеса, която български студенти са проваляли 903 година. Знаете ли кога е 903 година? Доста отдавна. Тогава е била обидна. И сега мисля за обидна. Не мисля, че е редно това да се прави тук. Мисля, че е провокация. Ще кажа защо. Днес, утре и други ден са деня на Западни покрайнини. Това е датата, на която тази българска територия, Западни покрайнини, е законно окупирана от сърбите. Това е резултат от тази война, която е написана пиеста. За което ви някакъв човек. Не, си купих билет, защото обичам театъра. Но обичам да ми се подиграват. Мисля, че и на вас няма да ви е приятно да ви се подиграват. Нали знаете, на западния свят в момента има една култура на отричане, на обиждането. Нали така? Някакви хора се възмущават, ако ги наречеш мъж, пък той жена. Или жена, пък той мъж. А тук има някакви хора, които ни обиждат национално. Не, няма да стане това така точно. Все пак, знаеш, че само справа, може да гарантирате, че няма да има. Нищо мога да ви гарантирам, аз не съм гарант за нищо. Не, че е възможно вътре да се стигне до някакво насилие. Казвам ви, че ако нещо ме провокира, ще реагирам според своето чувство на обида, да речем. Не знам. А Вазов е написано стихотворение, което става марш, то се казва новото гробище на Сливница. А той е посветен на тази война. И тук един човек, автор на тази пиеса, поставя картина, която е обидна за мен. Не ми хареса тази работа. И смятам да взема отношение. Воле, приятел, имам право. Както? Намеря за добре. Искате ли оставката на директора? Разбира се, веднага. Веднага. Това е веднага. Това е безобразно. Безобразна провокация. Това е грозно. Не може тук, в този театър, да се поставя тази пиеса, както и да иска да я поставят. Тя е обидна. Винаги е била обидна. Откакто е написана, обидна. Тя е отказвана в Бург театър, в Австрия, 1903 година. Тя е отказвана в много европейски театри. И днеска, на 6, 7 и 8, когато е годишната от окупацията на Западния български покрайнини да се поставя точно сега, е честно казано безобразна провокация към нашата национална съвест. И не ги харесвам тези неща. Имам право да си кажа мнението и ще го кажа. Една реплика. Да, ще ви кажа, има много глупави реплики. Например, една от глупавите реплики е, че българската армия се командвала по това време от руски офицери. Това не е вярно. Това е грешка, да. Не грешка, това не е вярно, това е лъжа. Не се бъркайте. Между грешка и лъжа има голяма разлика, но това е лъжа. Не, лъжа, чудовищна лъжа е. Този човек няма никаква представа. Няма никаква представа. Той твърди, че сърбите са командвани от Австро-Унгария. Също не е вярно. Той твърди, че в сръбската армия има австрийски наемници. Също не е вярно. Знаете, че не е вярно. Само още един въпрос. Секунда, говоря с този гражданин, мой сънародник и така. Тоест, всичко в пиеста е глупост някаква. И ако не беше толкова грозно обидно, аз се чувствам обиден. Ако не беше толкова грозно обидно, щеше да ми е интересно защо човек се занимава с нещо, което не разбира. Той човек е описал нещо, което не разбира. Той твърди, например, швейцарския войник, твърди, че носи в джобовете си бомбони. Вие знаете ли, че в една комедия. Това е обиден. Аз съм обиден. Не, това е обида. Това е една от най-играните комедии на шоу. Простете ми. Мога ли аз да чувствам обиден от някой, който ме обижда национално? Мога. Искам да попитам само дали французите и англичаните се чувстват толкова обидени от сериала Ало, Ало. Това си е тяхна работа. И защо като е представен този швейцарски войник в неточна светлина,
глупавите швейцарци нямат грам достоинство да протестират. Защото тази война за нас е много важна. В това време, 885 година, Русия, бихте ли ме слушал? Да, да, но той не изследва войната. Но се разказа за войната, да беше разказал нещо за някое бюргенско племе, да беше показал как англичаните са тъжни содомити, които правят нещо там със себе си, нямам против. Ами то си е техния гръб, да, що ни занимава нас. Защо се подиграва с нашата борба, с нашата война? Защо? Защо трябва? Защото тези хора, по това време, които се борят на Сливница, на Горголят, на Триуши, на Мека Црев, 101-ви приморски полк върви 7 дни пеша за тази битка. Аз съм приятел. Кой сте вие? Аз съм Васил Василев. Искам вашата оставка. Искам вашата оставка веднага. Веднага, да. Не ви признавам, нямам лично отношение, не ви обиждам по никакъв личен начин. Но мисля, че правите чудовищна грешка, господин Василев. Говори го уважително и ще ви говоря уважително. Това е позор да направите такова представление в този театър. Този театър. Коя е датата? 7, 8 и 9. Така, 7, 8 и 9. По кои... Победата на българската армия в сръбско-българската война. По кой календар? Сапа, по кой календар? Не, кажете, проверете ме, ако искам. Заповядайте. Заповядайте. А вие имате ли нещо друго в кръвта или някъде другаде? Само да ви питам, отвънка вие бяхте за Тео Ушев, по който летяха плюнки, листа. Хареса ли ви на вас тази ситуация? Хареса ли ви тази държава? Не, разбира се, но неговата поява беше провокация. Дръжте микрофона спокойно, няма нужда да треперите. Не трепера изобщо. Вижте. Хареса ли ви как е? Не ви хареса. Не, това е грозно. Вие сте за цензура. Вие сте за цензура. Не. Вие сте за цензура. Не съм за цензура. Вие сте за цензура, господин Василев. Вие сте за цензура. Господин Василев, това е култура. Това, което четохте, това, което правите, нещо е гавра. Не са платени, не сме си купили. Заповядайте, гледайте. Господин Василев, аз съм си купил билет и ще влезе на гледа. Знам. Искам да кажа едното нещо с голямо уважение към вас. Знам. Лично като човек. Ще проведем този разговор. Да. Това, което правите е... село Пещерна. Да, познавам това село Пещерна. На това село Пещерна. Да. Там има двама брати на моят прадядо, които войната ги е отнела. И стига пародирахте. Аз знам какво е война, защото моето семейство знае каква е болката. Тогава от война. Тогава защо се подигравате с българската правда? Самата постановка е подигравка. Сега ще гледаме. Гледайте. Но мисля, че това е страшна подигравка. Аз така мисля.